Здравейте, приятели! Интересна новина от днес. Кит Келог, който е специален пратеник на Съединените щати в Украйна и по въпросите на Украйна и войната, днес даде разрешение за нанасяне на удари дълбоко в Руската федерация и за столицата Москва. Не уточни с какво оръжие, с ново оръжие, което очевидно Украйна все още не притежава, но пък преди няколко дни бе загатнато, че на тях ще им бъде разрешено да използват ракети Tomahawk. Това никак не изглежда като да приключва конфликта. Това изглежда като на задълбочаване. Естествено е, че всичко това ще бъде командвано от натовския генерал, за който се коментираше, че ще оглави щаба на силите, които ще се противопоставят на Руската федерация. Руската федерация, разбира се, даде абсолютно бърз и недвусмислен отговор какво ще се случи в случай, че някой си представи или си помисли, че може да нанася удари срещу Русия. Това за тях означава война. За тези, които не го проумяват, моля дълбоко да осмислите думата война. Ако си мислите, че Русия воюва с Украйна, много дълбоко се заблуждавате. Благодаря ви, бъдете живи и здрави.